Добър ден и добре дошли, уважаеми зрители! Ние отново сме Ники и Тео, дует Калъфи. Специално за вас сме се събрали днес в нашето невероятно студио, репетиционно, както искаш го наречи, за да обсъдим една тема. Този път ще се обърнем към нашите зрители, приятели от Facebook, които не са в нашия бранш, а са обикновени потребители на нашата услуга. Забелязвате, че последно време, около месец, се въртим една тема постоянно за едни калъфи. Ето сега ще обясним защо я въртим. Активните колони, които ползваме, може да се закупят с допълнителни калъфи към тях. Така. Те изглеждат точно така. Идеята им е, като се разнасят по бусове, като се разнасят по това, да запазят колонките възможно най-добре. Сега, голямата драма, която то не е никаква драма, но просто се създаде тук едно напрежение между тези, които обичат да се свалят калъфите и тези, които не обичат да се свалят. Дали? Тие не ги свалят, значи си бастун. Не бе, аз съм ги платил, тия не пазят колоните, нали, много са скъпи, така. Първата опорка на колегите е, че свалянето много забавя. Сега имаме две еднакви колони с калъфи, две стойки. Ники ще вдигне неговата колона, без да маха калъфа, аз ще махна калъфа на моята колона, да видим колко повече ще се забавя от това, което казват колегите, че много забавя това нещо. Махане. Айде, старт, няма да пускаме хронометър. Аз почвам да се свалям калъфчето, Ники директно ще се качи. Ето, махаме. Така, това е почти готов. И аз съм помахнал, ето така изглежда. Ще се остава да ми е по-лесно да си прикане кръста. Така, дигам си я. Може и сам, най-добре двама човека. Така. Има и капаци отзад, които трябва да се навесят. Така, само ще го штракнем. Ето толкова време отне да махнем калъфа и да сложим стойката, толкова време отне да не махаме калъфа и пак да сложим стойката. Втората опорка с калъфи са по-красиви или без калъфи са по-грозни. Така заставаме красиви и умни. Вие преценете кое е по-красиво, без калъф или с калъф. Няма абсолютно никаква разлика в свиренето, никаква разлика в нищо. Ето, така изглежда без калъф, така изглежда с калъф. Вие преценете как ви харесва повече. Трета опорка. Да, калъфа много пази. И на двамата колоните са на около, твоите са на 6 години, на 5. Моите със сигурност са на 5 години, всеки път са вадени от калъфите. Ела приближи лице, да снимаме колко се е пречупила, отраскала, застреляла и така нататък колонката. Сега имаме прах, разбира се, който влиза през дупките. Така, ето. Това са уния крадените колони. Тези колони седяха половин година откраднати в крадците, втори път в заложната къща и още 3 месеца седяха в полицията. Ма те затова нямат дръскотини, бе, ти не си работил с теха. Така, ето, има една за протокола. Имаме една дръскотина, ето я. Това се случи, тя беше с кълъв. Така бях подредил баничарката, че колоната се обърна директно върху ръба на един кейс и въпреки кълъфа успя да се подбие. Но е толкова малко, че ако не ви го бях показал, никога нямаше да го видите това нещо. Сега ще хвана пистолета за горещ въздух, ще го нагрея, така лекичко ще мазна и това ще изчезне. Така че ето, втората опорка няма прибиване, няма късане, няма... Да, прах има, нормално, нали? Но това е. Нещо имаме ли да добавим? И сега да видим за колко време ще успееш да я вкараш калъфа. Така, правим следващото упражнение. Прибиране на колона, сваляне и вкарване. Което отнема повече време. Така, айде разно дойде, дигаме си. Аз също се слагам ето така. И се снимай мене, защото това е лесен. Това за мен е правилният начин. Без някакви залягания по това. Ето. Дупето първо. Отгоре. Сега вече може да я пуснем. Дигаме така. Лепенките. Включваме. И сме готови. Мога да ходим към буса. Това беше от нас. Много благодаря за вниманието. Надявам се, че сте разбрали каква е нашата драма. Всъщност няма никакво значение с калъф или сме без калъф или сме. Важно да направим едно хубаво парти, да свършим за това, за което сме поканени и да ни викнат пак. Също много не е важно и да ни платят. Така че личен избор е, ще сваляме ли калъф и няма да сваляме. Аз мисля, че ние ще си ги сваляме винаги, но пак казвам, всеки сам си преценя. Благодаря за вниманието. Продължаваме скоро с следващи образователни видеа. Благодаря. Чао от нас.